Казвам се Силвия Койчева, кинезитерапевт. Работя в гръбначно-възстановителен център "Спорт и здраве" и се занимавам основно с деца с гръбначни деформации по два от основните методи, признати в света – Barcelona Scoliosis Physical Therapy School и СЕАС. Сега ще ви представя един нов метод за дългосрочна и безопасна тракция на гръбначния стълб – Verte Spine Complex Therapy. Основният принцип на Verte Spine Complex Therapy е гравитационният, т.е. системата използва изцяло вашето тегло. Натискът, който тялото ви упражнява, помага на уребрението да се захване за прешлените и да ги разтяга деликатно в противоположни посоки. Този тракционен ефект увеличава междупрешленото пространство и така намалява напрежението и болките в гърба и в кръста, подобрява кръвообращението на малките ставички, участващи в изграждането на гръбначния стълб. При правилната употреба и постоянните и незаменими 45 минути на ден ще облегчат и отпуснат тялото ви в домашни условия. Системата е съставена от три основни терапевтични подложки, като първата е тази възглавница, която трябва да служи за опора на гръбначния стълб. Втората е възглавничката, която се поставя под шината лордоза, и третата терапевтична подложка е за краката. Много важно е да се постави правилно, да се позиционира правилно тялото върху трите части, за да се използва гравитационната сила и тялото да се релаксира. Системата Verte Spine Complex Therapy се използва последният начин. Сяда се върху основната терапевтична подложка, като внимаваме L4 и L5 или ломбалната лордоза да съвпада с най-изпъкналата част на подложката. По този начин краката се поставят върху терапевтичната подложка, като зад коленната ямка трябва да съвпада с краят на подложката. Възглавничката се сгъва и се притиска в средата и се поставя на шийната или цервикална лордоза, като по този начин тя разширява пространството между прешлените. Ръцете се отпускат в страни, като дланите сочат нагоре. Изправянето от тази позиция става последния начин. Плавно се обръщаме на едната страна, свиваме краката към тялото, опираме се с двете ръце, вдигаме единия крак напред и се изправяме горе. Добрата позиция на тялото с леко повдигнатите крака нагоре подобрява кръвообращението и лимфотока на тялото. Също така ръцете, които са отпуснати леко в страни, релаксират гръдните мускули и подобряват тонуса на тялото. Терапевтичната система се предлага в три основни твърдости, които са съобразени с ръста и килограмите на пациентите или на ползвателя. Продуктът няма противопоказания, може да се използва както и в ежедневни условия, така и в терапевтични кабинети. Подходящ е за деца и за бременни до 7-я месец. В някои от следващите си видеа ще ви покажа останалите продукти на Vertora.